От БЧК започвали дори да звънят по училищата, тъй като голяма част от тези, които не са си взели продуктите, са родители на ученици, получавали целева помощ за първокласници, които през тази година са във втори клас. Затова е взето решение пункта да остане отворен до края на месеца, за да се изчакат всички онези, които по една или друга причина не са разбрали, че са правоимащи по програмата за подпомагане. Ми решаваме да продължим до края на месеца, да даваме всеки ден в пункта, като се надяваме основно да дойдат тези родители, които са получили подпомагане в началото на учебната година за децата, които вече са втори клас. Оказва се, че голяма част от тях не знаят и когато някои от родителите разберат, започват да се пишат там с другите майки. И силно се надяваме вече, след като и Червения кръст от днеска започва да звъни по директорите в училищата, за да разберат да дойдат. От началото на кампанията за раздаване на храните в Русе на 14 януари, едва половината от правоимащите са взели полагащите им се продукти. До сега са минали за град Русе 1550 човека, може би вече, като за цялата община Русе са над 2200 вече. След края на кампанията, на национално ниво, най-вероятно ще се изготвят нови списъци с правоимащи от Агенция социално подпомагане за извършване на допълнително раздаване на останалите количества хранителни продукти.